Миликова сейчас сильнее, мне просто Слава. Само 20 брат проблем. Само викат по него. Мирко и по-слабо. Мирко. Ти нещо такова jedna še vega osta. Толкова е голяма, що всеки е съвет. Има детонация на химната? Не, бро. Да. Благодаря.
Zimno! Rodzice pozdraw! Jadę! Stop! Вземете ги камерите на рамо и дойдете по мене.